Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Любослав Кочев пита, кое е най-скучното трасе в Формула 1 в нормалния календар, така както той стандартно се формира всяка година, и кое е трасето с най-малката посещаемост. Много интересен въпрос. Кое е най-скучното трасе? Много, според мен, е и трудно да се отговори, защото дори на най-спънатите, на най-така наглед неатрактивните трасета по някой път стават невероятни състезания. Пример в това отношение Хунгаро-Ринг, писта, която изглежда на пръв поглед изключително неудобна за изпреварвания, за атрактивни състезания, но там стават страхотни битки. Не знам, трудно ми е наистина да кажа коя е най-скучната писта. Може би в някаква степен Абу Даби, до някъде Русия, не са особено атрактивни писти, но корейската писта също не беше особено интересна. Тоест, последните тилкедроми не се получаваха винаги добре, но това не значи, че не стават хубави състезания, но като цяло така си мисля, че ако трябва все пак с един отговор да дам, може би Абу Даби е най-точният отговор, но от друга страна пък там самата атмосфера е страхотна, прекарването е невероятно, концертите, които правят, изобщо пак става един хубав уикенд. Да? Състезанията не винаги са особено интересни, иначе като най-слабо посетено състезание категорично е Бахрейн. Бахрейн просто не може да събере достатъчно публика, първо, защото Манама не е особено голям град. Той реално е единствения град в близост до пистата. Самата писта е в пустинята. Бахрейн остров, няма откъде да дойдат кой знае колко зрители от други места. Да, има един мост, който ги свързва с Саудитска Арабия. Те се опитват именно с Формула 1 кралската фамилия да привлекат публика. Пристигат хора най-вече от Великобритания, които остават след това и на почивка, и пак има зрители, но не е това, което е едно състезание в Италия или едно състезание в Германия и така нататък, или Силвърстон. Просто картината е съвсем различна. Няма да забравим една снимка от преди доста години, която Любо Сенов ми прави. Бях сам на една цяла трибуна по време на една тренировка. Ма огромна трибуна, нито един човек, просто Бахрейн. Но от друга страна пък там е много удобно за работа за формулата, защото е много спокойно, много сигурно, минава се пред скенери с автомобили, с всичко. Страхотно е просто, и всяко състезание в крайна сметка си има своята, своята специфика, своя чар. И е интересно да се посети. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.